Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие сте с предаването Пресечна точка. Аз съм Борислав Борисов. А в тази вечер ни гостува видински народен представител от Коалиция Обединени патриоти, господин Росен Живков, на когото казвам добре дошли. Добре заварил, господин Борисов. В нашето студио. Ще ви припомня, че събеседникът ни е регионален лидер на политическата сила на Национален фронт за спасение на България за Видин, Монтана и Враца. А до влизането си в парламента бе и трети пореден мандат видински общински съветник, откъдето отиде в сегашното издание на парламента, в което е член, по-точно, член и заместник-председател на постоянната парламентарна комисия по транспорт и съобщение и член на икономическата комисия. Не бъркам. Не, точно така. Нищо. Добре. Да ви попитам в началото на разговора, очаквахте ли, че ще станете народен представител или този добър за Обединени патриоти изборен резултат ви изненада? Значи, не е изненада представянето на парламентарните избори за 44-то народно събрание, защото това на предишните избори за президент на Република България ние получихме също трети резултат, който е в пъти повече от представянето ни за Народно събрание, защото ние тогава имахме трети резултат в областта и в страната съответно. Тук имахме 7960 гласа, което е 8000, което е едно доста сериозно представяне за една млада политическа формация и представяне като Обединени патриоти, защото другите партии, които ги казват казионните, БСП и ГЕРБ, извадиха по-големи резултати, но пък ние се представихме много добре. Така че беше очаквано да се представим добре на парламентарните, както се получи. Очаквах повече гласове, но и това беше достатъчно, за да взема място в Народния българския парламент. Още повече, че листата ви беше изцяло от местни хора, без така наречените парашутисти от София. Наистина, защо заложиха Обединени патриоти на местни хора? Еми, тук няма какво да скромнича. Заложиха на местни хора, защото ние показахме резултати. Нашия екип от трите политически партии и най-вече от Национален фронт за спасение на България, защото имаме един огромен ръст на успеваемост в региона и на местните избори се представихме подобаващо. Аз станах общински съветник от Национален фронт за спасение на България. В община Грамада имаме един кмет, който е единствения за цяла България общински кмет на Националния фронт за спасение на България и имаме и 5 човека общински съветници, така че нашия резултат е съизмерим с големите градове, които имат и райони. Визирам Пловдив, защото единствено Пловдив в национален мащаб има повече общински съветници от нас. Те имат 8 в област там Пловдив. Там традиционно ВМРО е... Да, ВМРО и нашите представители като Обединени патриоти имаха доста висок резултат. Ние сме втори в България, така че наистина много сериозен ръст и успеваемост. Как изглежда, какви са впечатленията ви от Народното събрание, погледнато отвътре, защото отвън за хората, които не са отвътре, не познават работата му отвътре, началото му бе съпътствано от много скандали. Еми, това беше един така типичен, да не кажа прословут медиен шум, в който, игнорирайки резултатите, получени от това, медиите търсят място за изява, търсят жълтини, така наречени, не новини, търсят интригата, но това не се получи както се видя. Предварителните договорки за правителство и така обявената програма на политическите партии, които са сега в коалиция Обединени патриоти и политическа партия ГЕРБ, направиха необходимото, проявиха и зрелост и натрупания опит в предишното управление като партньори, нали, Обединени патриоти. Направихме една добре структурирана и подредена програма на правителството и която през следващите 4 години ще се опитаме да я изпълним в пълния мащаб, доколкото ни позволяват финансовите възможности на страната. Стабилно е парламентарното мнозинство.
Парламентарното мнозинство е стабилно, въпреки сътресенията, които се опитаха да направи коалиция БСП за България, с вота на недоверие на председателя на парламента, с 4 гласа господин Главчев запази поста си, така че няма никакви притеснения за коалицията, добре работи и смятам, че ще изкара мандата. Доколко заложеното в програмата на Обединени патриоти намери място в програмата на правителството за управление, както казахте вие, с хоризонт 4 годишен мандат? Както и предишното правителство, условието за подкрепа в миналия мандат на правителството на ГЕРБ на Бойко Борисов 2 имаше също заложени категорични и ясни правила на програмата и подкрепата се основава на няколко основни точки. Така и сега правителството разписано е на сериозна програма, ни сериозни мерки, които очертават различни неща за стабилизирането на икономиката и на социалната сфера, промени в законодателството в посока на това, че да бъде облекчен малки и средния бизнес, да се премахнат административните пречки, за да може бизнеса да работи и да печели добре. Защото когато има един работещ бизнес и една добра икономика, тогава вече ще има и възможности да се разширява пакет от социални мерки за социално уязвимите групи. А и намеренията на афиширените предизборни намерения на Обединени патриоти за учителските заплати, за повишаване пенсиите на... Всички тия неща ще станат факт, но не може при тази ситуация в икономическата сфера. Ние имаме положително салдо на промишлеността, за разлика от други години, защото част от индустрията се възобновява, влизат нови и печеливши производства. Благодарение на и на чужди инвестиции, и на наши предприемачи. Така че, но не може да стане с магическа пръчка всичко, да се получи този висок ръст на заплатите. Постепенно, затова е заложено в програмата, постепенно да се повдигнат и учителските заплати, както беше обещано от есента, и след това на още един път на няколко нива ще бъдат повишенията. С пенсиите е същото, защото ние нямаме кой знае какъв финансов ресурс и нещата така са заложени в бюджета, че няма огромни средства заложени, но смятам, че е постижимо, защото и другите мерки, които ще позволят да се освободи финансов ресурс, като се затегне режима на издаване на, както казаха, за инвалидни пенсии. Това е също един наболял проблем, но който носи след себе си едно огромно разпиляване на средства от бюджета. Злоупотребяване по-точно. Абсолютно злоупотреби, категорично доказани, но това най-вероятно ще стане по един мек и балансиран преход след изтичането на периода за издаване на тези инвалидните, документите, които за степените, за степените инвалидност, постепенно ще се пресеят, ще се прецизират и ще останат средства в социалното министерство, които ще бъдат разпределени вече по подобаващ начин, както е заложено в програмата. Вие до някъде отговорихте, но все пак по-конкретно да ви попитам, трудно ли се поддържа взаимоотношенията между ГЕРБ и Обединени патриоти вътре в парламента, като коалиционни партньори от управляващото мнозинство? Значи, има известна практика, защото... Има ли напрежение? Не, напрежение няма, защото има преговорни екипи, които са от заместник-председателите на всички партии, които са в тази коалиция, и на Обединени патриоти, и от ГЕРБ има представители, на които всички въпроси предварително се поставят, решават се, и тогава вече нещата се получават, защото има изградена практика, макар че не бяхме директно в управлението на страната. Сега имаме
Имаме и заместник министри, областни управители, заместник областни управители, така че нещата вървят добре и като всяко едно ново начинание, като наше първо участие в изпълнителната власт, смятам, че ще се подобри, но няма нито колизии, нито сътресения, всичко върви нормално. Поне на мен ми прави впечатление във връзка с това, което го казахте, че за разлика от кабинета Борисов 2, минали кабинет, да, предишния кабинет, сега коалиционните партньори не си говорят през медиите, а нещата се решават, се чува какво е решено, когато наистина това е прието да се случи. Да, категорично. Няма да... Това е една добре изградена практика, която ще продължава да ръководи успешно и правителството, и страната, защото изваждането на така наречените кирливи ризи на показ не носи дивиденд на никой. Нещата делово, професионално се разглеждат и след това, когато има какво да се каже, се казва на медиите, вече като категорично решение, прието и консенсусно, и с разум, така че нещата да вървят напред. А докъде се простират и докъде биха могли да се стигнат компромисите при вземането на управленски решения и как се преодоляват различията между програмите на ГЕРБ и Обединени патриоти? Значи, не знам дали ще е удачно да се говори за компромиси, защото той е разписана една управленска програма. Написани са едни правила за взаимодействие и за работа на коалицията. Така че нещата, когато се спазват правилата, всичко върви нормално и гладко. Аз имам предвид и не само управленската програма, като правителствената програма, но и законодателната програма. И конкретен пример. Ето, примерно, ГЕРБ твърдо стоят зад отговор на въпросите, заложеното в националния референдум. Започвам с мажоритарния вот, изцяло 100% вот. Доколкото имам информация, внесли са такъв законопроект. Също става въпроси за субсидиите, нулева субсидия за политическите сили. Значи, може да са заявили желание, но няма, още не е влизало в зала, не сме го разглеждали, да, в комисията тия нещата. За сега са само намерения. Така че нека като влезнат и станат вече факт, когато минат през комисиите, дадат се една от постоянните комисии да даде становище и влязат на първо четене в парламента, тогава вече ще ги обсъждаме наистина де-факто, защото сега само са като изразени намерения. Като в работата на кои парламентарни комисии участват, аз съобщих, но е редно вие да си го кажете. Еми, аз ще го кажа. Бях избран и одобрен от колегите за заместник-председател на Комисията по транспорт, съобщения и комуникации. Член съм на Икономическата комисия, Постоянната комисия по икономика и туризъм. Така че това са нещата, защото ние като народни представители визираме и приготвяме за участие в комисията един широк списък от въпроси, които са в нашата компетентност и в компетентността на нашите сътрудници, които всеки един народен представител има право до двама специализирани сътрудници, дали са юристи, дали са икономисти, зависимо експерти в своята област. Те са безплатни тези консултантски услуги, но се полагат и единствената привилегия е, че те могат да присъстват на комисиите, като имат на заседанията на комисията, да изказват при коментар, който, примерно аз като член на комисията, го изказвам и ако има някакви неясноти, викаме, даваме думата на експерта, наистина професионално да обясни на комисията какво е моето виждане, защо така сме го формулирали с моя сътрудник. Така че нещата са, такъв е порядъкът, такива са правилата на работа на Народно събрание и смятам, че е нормално това, защото от всичките и предавания, и разговорите с хората, защото аз не съм обещавал да се случат чудеса, но съвсем последователно и логично преследвам няколко цели в региона. Една и най-голямата от тях е едно логичното продължение на след пускането на Дунав мост 2 е да бъде завършен
участъка Видин Ботевград на скоростния път, който от много време се говори първо за магистрала, след това за скоростен път. Но така или иначе, повечето от средствата, които са по програма Транспорт, отидаха в метрото в София. Това си е решение на правителството, които се управлява до сега. Как ще ги пренасочат средствата? Така че ние работим по един друг вариант за осъществяването на тая идея. Така че с нея ще стане малко по-късно. Малко по-късно. Но думата. Другото, което ме интересува, това е една дългодишна действие и работа на мен и на екипа на Свободна зона Видин и на консултанти от София, които сме подготвили едни проекти за реализация във Видин, които най-вероятно до края на месеца ще има среща на инвеститори с господин Валери Симеонов като вице-премиер и с министъра на икономиката. Така че нещата ще добият наистина съвсем реален вид, няма да бъде нищо предизборно. Това е една продължителна, защото аз 5 години бях в борда на Свободна зона Видин и там е подготвено всичко и за разширение. Изчакваме само процедурни срокове за разширение на Свободна зона Видин от 308 декара да добие един вид около 950 декара. Защото има два съседни парцела, които са на Министерството на земеделието и горите, които са пояси с предпазни, но те ми е отпаднала функцията, защото за тях си има дига. Така че тия терени, като бъдат прехвърлени през Министерски съвет от Министерството на земеделието и горите към Министерството на икономиката, това вече може да стане факт разширението и да се получи една наистина сериозна като площ зона около 1000 декара, на която биха могли да се развият много дейности. Има заявки от инвеститори за логистични центрове, за транспортни. И другото, което е, така и така достигнахме до него, това е изграждането на интермодален терминал на територията на Свободна зона Видин. Това е заложено в правителствената програма, както и изграждането на скоростния път Ботевград Видин. Единствено във Варна и във Видин са заложени в 4-годишна програма за управление изграждането на интермодални терминали. Така че се надявам с общи усилия и доброто желание на външни инвеститори това да стане факт. Правителството да направи необходимото, за да създаде предпоставки. И условия. И условия, за да се получи това нещо. И се надявам, както много хора не бяха така говореха саркастично и с злоба, че ние се опитваме да направим нещо в този областен град от северо-запада, тази перла историческа. Както се видя, след дългогодишни усилия, вече е факт Русенския технически, филиал на Русенския технически университет. Така че, когато се работи целенасочено, когато има приемственост в институциите, и в хората, които сме изпратени дали в общинските съвети или в Народното събрание, вижда се, че резултатите се получават. Нещата се случват. А само едно уточнение. Вие говорихте за свободната зона. Споменахте, че към Икономическото министерство. Точно така. А тя не беше ли по-рано към Министерство на финансите? Беше, но още тогава, не си спомням точно годината, може би 11-та или 12-та, беше прехвърнена от финансовото министерство към Министерство на икономиката и от тогава е там. Не знаеш, защото, за това ви попитам. За да може, защото Министерството на икономиката, т.е. на финансите беше там, защото се води за, първо се водеше безмитна зона, което е свързано с дейността на митнически складове за отдаване под наем, но пък за да може да се развива икономическа дейност, да развиват различни предприятия на български инвеститори и на чуждестранни инвеститори, тя трябва да бъде профилирана към и прехвърлена към Министерство на икономиката, защото е пряко свързана с тази дейност. Разбрах ви. И сега вече на по-конкретни въпроси. Като заместник-председател на Комисията по транспорт, съобщение и комуникации, имате ли идея къде ще бъде поставен Видинския регион на инфраструктурната карта на България? А като уточнение, когато говорим за Видинския регион, имаме и малко по-разширено от трите северо-западни области. Еми, въпросите, които касаят и затова и позиционирането ми в тези комисии на икономиката и на транспорта, пряко касаят тези области от северо-запада, защото е известно, че приближеността към
центъра към столицата на държавата, води до, първо са по-кратки разстоянията, след това по-лесно се придвижват и товари, и хора. И затова се вижда, че ние Видинска област като най-отдалечени най-много страдаме. Винаги икономическият център на страната изчерпва потенциала, хората, които са професионалисти, които са търсят наистина по-добрия стандарт на живот, и страдат местните фирми, защото кадрите отиват към по-добрите възнаграждения, което е логично. И затова се надявам така разписаните неща като инвестиционни намерения, като се получат, защото това е начина да се развиват производства, които са високотехнологични и скъпо платени продукти, когато се реализират на наша територия, тогава вече ще има обратния ефект и хората, които са заинтересовани и имат жилища и тук са им техните роднини и деца, биха се завърнали, защото икономическият интерес ще бъде с обратен полюс. Продължавате ли да държите на предизборните си ангажименти? Вие го споменахте вече, да. Но за изграждането на скоростен път Видин Ботевград. Имайки предвид, че последното изявление от последната информация от на регионалното министерство е, че има индикативни проекти за строителството, сумата е посочена, но парите по програмата ги няма. 850 милиона евро, мисля, че беше индикативната стойност на цялото изграждане на този... Това е така, но и не е така, защото има и други инструменти и точно по тази схема на работа сме започнали да работим с една фирма на един... Разкажете малко повече. Ще разкажа. Това. Фирмата се казва Инерт Стройка Лето, която миналата година, юни месец, се качила на портала на Еврокомисията и в комисията Юнкер един проект за изграждането на скоростния път Видин Ботевград. Целите 180 км. В цялостното му изграждане, което ще струва, както казахте, от 680 до 850 милиона, но тук се влиза в целия обем, защото има доста отчуждителни процедури. Проектирането също струва средства. Така че те са, тук биха могли да се разделят на няколко, те предварително са разделени на 4 лота, но другото, което е разделението, защото това са различни варианти на провеждане на това като строителна кампания и строителен проект. Отчуждителните са едно, след това има работни проекти и важно е кой ще проектира, защото там ще зависи, ако го проектира държавата, тогава вече ще бъдат с обществени средства. Ако се проектира от фирмата, с нейна помощ да се намерят и да се заплати на проектанти, защото това са различни финансови инструменти. Едното са обществени средства, другото е под формата на чист финансов заем, който тази фирма е задала миналата година, също юни, едно намерение за ползване на концесия на пътя. Във връзка с това са подработени и нещата и отдавна по препоръка на Световната банка в програма Транспорт е казано, че трябва да се използва инструмента тол такса, което е за товарните автомобили, защото е известно, че те са най-тежки, най-голяма товарносимост, те най-силно увреждат пътя. И за това ще дам за сравнение, че тук при нас не се плаща тол такса, изграждаме, доколкото ни е възможно, качествени пътища, но при това огромно претоварване и пренасочване на транзитния поток, знаеме, че превозвачите се интересуват колко им струва пътя, какви такси плащат, какви винетки. И за това по препоръка на Световната банка тази година ще бъдат въведени тол такси. Това означава, само за сравнение, тук примерно турски превозвачи и полски са едни от най-големите транспортни фирми, които минават по този път до Солун и до южната ни съседка Гърция. Така че те през това плащат една винетка 20 лева едно, нали, в едната посока. А ще дам сравнение в Унгария, която в едната посока се плаща 110 евро тол такса. Разликата е колосална. Да?
в пъти и обратно още 110 евро, как няма да имат хубави пътища? Това е практика в целия свят и в Европа да се строи по този начин, защото това са скъпи инфраструктурни проекти, пътища, мостове, виадукти, детелини и други такива пътни съоръжения, които са съпътстваща инфраструктура за включване, нали, за второстепенна и третостепенна пътна мрежа, така че издръжката идва оттам. И за това, по този начин, фирмата е задава заявление и за концесия, и за финансиране през Европейската банка за възстановяване и развитие, защото там има инструмент, който бих могли, фирмата ще се изтегли банков кредит в размер колкото е необходимо за изграждането на цялата пътна инфраструктура, скоростния път в целия му обем от 180 км. А другото, Европейската банка за възстановяване и развитие ползва така наречената европейска гаранция. Това е гаранция на комисията Юнкер, която гарантира, че вземанията на банката ще бъдат гарантирани. Има финансов резерв. Че са обезпечени. Обезпечени са, така че банката спокойно да даде кредита, да си събира средствата и при невъзможност да бъде събрана след 10-та, 15-та, 20-та или 30-та година, защото за сега ще се запази размера на концесиите до 35 години и при само специални случаи това ще стане факт след 2-3 седмици, когато приеме и на второ четене закона за концесиите. Промените, да. Да. Така че това са нормални неща, защото всяка една инвестиция се прави и бизнес план, отчитат се годините, но въпреки това нищо не може да гарантира, че след 30 години икономическата ситуация, нивата на продуктите за изграждането на пътя, защото това включва и поддръжка на пътя през тия целите години, тази концесия. Това не означава само ще се събират тол такси и ще се връщат кредитите. Така че това са нормални неща и европейска практика, макар че това ще бъде прецедент за България, защото до миналата година, до преди нова година, имаше 7 инвестиционни намерения, 5 държавни и 2 на частни фирми. Сега наскоро при проверка има още 3 такива намерения, вече са 10 за България към комисията. Така че се надявам това да стане, да разчупиме модела и да ползваме европейските практики за финансиране. А вие миналата седмица проведахте среща с този предприемач, собственика на тук във Видин. Точно само така. Във Видин ли се проведе такава среща? Не, това е втора среща. Първата среща я проведахме в област Враца с строителната камара и с фирми, които са от строителния бранш и пътно-строителни, и с бетонови възли, асфалтови бази. И така че тук проведохме втората среща, миналата седмица в понеделник, 17 часа, с строителната камара. Тази седмица предстои в Монтана да направим същата среща, в същия формат. И след това ще има едно разширено издание, само по няколко управителните съвети на строителната камара ще се съберат заедно да уточнят и мерките, и стъпките, защото наистина част от нашите строители бяха приятно изненадани от наистина сериозните намерения. И намеренията на тази фирма не само да изтегли кредита и намерението да концесионира и да построи пътя, но и това да работи да използва максимално целия строителен бранш в трите области, защото това наистина ще бъде една много сериозна финансова инжекция за закупуване на нова техника и за повишаване на устойчивостта на фирмите, които са в региона, защото ако смятаме примерно от 650 милиона, да не кажем са 800, защото на около 600-650 милиона евро, като се смята върху 36 месеца оптималния срок за построяване, това ще се види, че почти всеки ден тук ще влиза по 1 милион в региона. Това означава, че първо ще има добри възнаграждения на работниците на фирмите, след това, като се насити, тези възнаграждения ще бъдат пуснати в търговската мрежа, част от тях, но с другите ресурс финансов, който остава на фирмите, те ще обновят техниката, ще станат по-конкурентоспособни и това наистина ще бъде един много сериозен ресурс и помощ за бизнеса в региона. И какво следва след тия трите срещи? Тогава ще се предявят... Това предложение ще бъде внесено...
Между другото се водят и контакти, фирмата си води контакти с Агенция Пътна инфраструктура, с Транспортното министерство, с Регионалното министерство. Успоредно върват преговорите и срещите. Така ние сме провели една среща с шефа на Агенция Автомагистрали в София. Така че нещата си следват своя закономерен порядък и ще очакваме и ще направим всичко възможно. Ние затова търсим една такава широка за подкрепа и на местния бизнес, и на хората да са запознати, за да знаят, че тия наши намерения не са епизодични или само предизборни, а наистина сериозни намерения, защото виждаме колко много свидни човешки жертви, колко много материални щети при тия всичките катастрофи, от които произхождат от пренатовареността на пътя. И непригодността му за движение. За този трафик и за такъв обем да. Транспортни средства. Ако се размечтаем малко, какви според вас са реалните срокове за започване на строителството на пътя? Значи, те го казаха неколкократно. Аз миналата седмица зададох въпрос на господин Московски да ми яде писмен отговор. Получил съм го. Аз ще го публикувам на Facebook страницата. Ако искате, ще го предоставя и на вас да го Благодаря, да популяризирате. Да. Защото това си е писмен отговор от министра на транспорта. След това ще задам питане до регионалния министър, за да може да уточниме всички тия неща, които ги говориме. Известно ли е? Защото на мен ми е известно, че комисията Юнкер няма офис в България и трябва да направим предпоставките. Правителството, агенцията по насърчаване на малки и среден бизнес и други институции в България трябва да направят така и възможното да се случи да се отвори офис на комисията. Ние си имаме офис на Европейска банка за възстановяване и развитие, така че нещата да се разгледат тия неща и да видим кои да се прецени и на правителството, на правителствено и на европейско ниво възможностите за финансиране, защото ако нямаме други финансови инструменти, средства не са заложени в бюджета, програма Транспорт мисля, че е изчерпана, защото ние сега имаме срокове за продължаване и завършване на магистрала Струма. Така че нещата оттам също могат да се пренасочат средства за някои от етапите, примерно за проектиране и за друго, но това си правителствени решения трябва да се вземат, къде да се пренасочат средствата по програма Транспорт. Но е възможно и ще се окаже натиск от всички страни. И от неправителствени организации, и от местни организации, и от строителните камери на трите области, за да стане това факт и да престане това избиване по пътищата, тия свидни жертви да престанат, защото това води не само до материални загуби на транспортните фирми, но тук става въпрос, че се преминава през населени места. Миналия месец на няколко пъти бяха бутнати гаражи, постройки, къщи от непрекъснатия поток и от вибрациите на хората им се напукват къщите. Пътя не е изграден, за да издържа такъв трафик и такава тежест. Така че това трябва да стане факт. За да се избегнат населените места, кризисните точки да се изчистят, за да може наистина да стане една добра инфраструктура. А за какво друго, освен пътя, ще лобирате, което да е свързано с нашия регион? И открихте ли вече свои съмишленици за това в парламента? Има съмишленици. Ние поддържаме много добри контакти с колегите не само от ГЕРБ, но и от БСП. Така че има единомислие по този въпрос. Те също ще оказват и въздействие върху техните групи и при нещата, които се разглеждат в комисиите, има съпричастност. Така че се надявам да стане. Аз не говоря само за област Видин, говоря за областите и Враца и Монтана. Така че смятам в скоро време да организираме една обща среща, но нека първо да свършим другата работа малко по-професионално с строителните камери, с хората, които действително са и заинтересовани и ще бъдат изпълнители на този наистина грандиозен проект и така необходим за хората, а след това вече ние си поддържаме едно парламентарно лоби, което да способства това да се получи.
Има ли общи интереси на трите области? Има. Има ли общи? Има, те са общи, защото ние, верно, че по различни са километрите отстояния от столицата на Република България, София, но нещата и ползите ще бъдат за всички, това ще бъде добре при изграждането на този скоростен път, защото се известно е, че когато се развива една инфраструктура, покрай нея почва да се развиват и паркинги, мотели, бензиностанции, създават се работни места, така че всеки е заинтересован да стабилизира и работната сила, да си останат хората тук и да си остават и средствата при нас. А поне в публичното пространство спря да се говори за обновяване, за ремонта на ЖП линията София, Видин или там. И аз мисля, че е отворена процедура или се подготви отварянето на процедура за рехабилитирането на участъка от Видин до Медковец. Да. Така че нещата си предстоят, защото никоя нормална държава, още повече европейска, не прави така, че да един от основните и вторите по обем и по тороспособност видове транспорт железопътния да остави нещата да не работят. Така че вече има създадени практики на частни фирми, които са като оператори, наемат екипи, наемат ЖП композиции, организират и превозват товари, така че се надявам с помощта и на бизнеса нещата да се получат. Така че, но не искам да казвам, аз знам доста неща и като намерения, но нека първо да се афишират, да не бързаме да скачаме преди да сме казали. Да викаме преди да сме прескочили. Имате ли време да се срещате с хората от региона и какво ви казвате? Разбира се, и какво днес. Какво ви казвате? Еми, хората с различни житейски проблеми. И днес се чух с епархийския свещеник на Кулска околия, на Кулска епархия, търси финансова подкрепа за изграждането, за ремонт на покривната конструкция на църквата в Бойница. Други такиви проблеми, повечето са от такъв характер за подпомагане, за съфинансиране, за търсене на инструменти, защото ни е известно, че и църквата с нейните представители тук, доста ремонти, доста реставрации бяха направени на църковни храмове и на църкви, но явно не всички са включени по европейските програми и тези, които са отпаднали, търсят съдействие и ще го получат, но просто се уточнихме нека да направят строително-монтажни изчисления за строително-монтажни дейности, какво е необходимо като материали, като суми и тогава вече ще видим да търсим съдействие и да им помогнем, защото така трябва да бъде, да се подпомага и духовността. Оптимистите за по-благоприятното развитие на Северо-Западна България и необходимо ли е специално приемането на специална правителствена програма за това? И през миналите години. В миналия мандат се говореше за такава програма. Точно така, тя беше разписана, развитие, след това бяха съкратени част от въпросите и накрая нищо не се получи. Но смятам, че наистина жизнено важна за региона една такава правителствена програма, както знаваме преди това имаше едни постановления и 22-ро, да, и 56-то, да. И за Странджа-Сакар, и за пограничните райони. Назад, да. През годините назад, от своя житейски опит, като се обърнем назад. Но наистина е необходимо да се положат специални грижи, защото първо това е свързано с пограничните райони, с охраняването на границата, която непрекъснато се ловят трафиканти и в нашия регион, и в областта на Кула, и на Киряево, и на Брегово. Така че, когато имат хората възможност за препитание, те се връщат към родните места и тогава вече си чисто човешките и патриотичните чувства си изпълняват функциите на хора и на патриоти. Значи, има необходимост от такава програма. Ще видим доколкото има възможност да се прецизира пак и да се актуализира и да се постави, но много по-добре би изглеждало, когато има целенасочена програма за развитие на Северо-Запада. Стъпка по стъпка, макар и не толкова бързо, но последователно и упорито да се работи в тази посока. Да, и да са
ще бъде, сигурно банално ще прозвучи, ама то е необходимост и да се осигури финансиране на тези намерения, които са заложени там. Да не говоря, това се казва програма, да бъде... а не само намерения, защото ако една програма не е обвързана с обезпечаване финансово, то си остават само едни намерения. Разбира се. Добре. А в такъв случай не какво е заложено и какво ще бъде заложено в тази програма, а вие лично какво очаквате да се случи в Северозападна България до края на този управленски мандат, който, както заявихте тук, имате намерение да бъде до края на 4-те години управление. Аз не съм чувал поне до сега за 56 годишния ми така житейски опит и от 12 години съм в политиката, някой да е тръгвал с намерението да управлява за една година, за половин година или пък за половин мандат. Така че това беха малко след изборни коментари, дебати, но смятам, че има какво да се направи и много разчитам, че и правителството, и Държавен фонд земеделие, и Министерство на земеделието и горите ще направят необходимото максимално да се използва срока за финансиране и в земеделските, и в селските райони, но целенасочено се направи, защото много от забележките са такива, че така е направена програмата, че средствата не отиват при който трябва. Провеждат се всякакви срещи, така наличаните меки мерки, опознавателни, да изравняват стандарта, да откриват проблемите, за изравняване на проблематиката в пограничните райони. Това са трансгранично сътрудничество. Защото имаме пример пред нас, Република Румъния, която първо много повече средства усвоява, те са и по-големи като държава и повече и вноски правят, имат и повече възможност. При там, при тех повече се запази самата държавност, работата и добрите взаимоотношения между институциите, общинска, държавна и другите структури в държавата. Законодателната власт там си работи добре, но виждаме, че и правораздавателната работи много добре. Ние търпиме критика от Европа и по този показател. Така че има от какво да се получиме. Има програми, които се задават, ама това трябва да говоря, аз не го казвам за вас, а да го чуят и хората от институциите, и от общината, и от област Видин, и от центровете и бизнес-инкубаторите, които съществуват на територията на област Видин, Враца и Монтана, да се задействат и малко по-мащабно да работят, защото има анализ на структурата на спечелилите проекти, който показва, че примерно в Видин, област Видин са приети 5 проекта, които са с тази насоченост. В област Враца са 8, в Монтана 7. А ако се направи така, че да се направи и това ни дава са възможност, първите проектни предложения, мисля, че от края на юни ще започнат по Дунавска стратегия, която също е един огромен инструмент за финансиране. Огромен. Защото в програмата на правителството не споменах, сега не исках да зачитам цялата и да цитирам дословно, но е заложено по програма транспорт за речна, за речен транспорт и за морски транспорт. Нас не касае речния транспорт. Това означава, че за развиване на и на товарни превози по вода, и на пътнически кораби круизни, които има възможност и ще дадат глътка въздух и едно разнообразие от палитрата на туристически дейности на местните фирми, защото това е необходимо. И не искам да казвам пак, че го е имало в миналото, но просто прекъсна се тази дейност с екскурзиите по вода от тук до Унгария, до Виена, до Германия. Така че има възможност, а това са инструменти и възможности, които се дават от Дунавската стратегия, защото там е разписано, че трябва да се направят проекти между 2, 3, 5, дори и до 10 страни, които са от всичките, които са от поречието на Дунав държави, те са общо 14, защото по-като по-е голям проекта по обем, примерно за един, за 100 милиона, за 300 милиона, няма да бъдат 100 проекта по 1 милион, а ще бъде един проект с прецизирани дейности, които ще се решават в една, две, три, пет или повече държави. А какво имахте предвид, когато казахте, че парите по тези проекти не отиват там, където трябва?
И ми печално известно и по САПАРТ преди, и по развитие докладите на ОЛАФ за развитие на селски райони, за тия къщи за гости и за други такива дейности, за закупуване на джипове високопроходими, за катери, моторници, хеликоптери имаше намерение да закупуват, да превозват туристи, което е несериозно. А трябваше да отидат да се обърна пирамидата и там в трудоемките производства, което е зеленчукопроизводството, овощарството. Защото не е едно и също дали се произвеждат технически култури, като жито, овес, слънчоглед, рапица, които са все пак повечето технически, не само за прехрана. Защото се е известно, че от житото не се произвежда само брашно, произвежда се и спирт. От другите култури се произвеждат масла, олио, греси и други смазочни материали. Така че, ако се обърне пирамидата на финансирането и така да се разпишат мерките в Държавен фонд земеделие и Министерство на земеделието, да се увеличи дела на всички арендатори, ползватели на земеделска земя, по-големия процент да откриват оранжери, да се за биокарство, ние знаеме, или ако не знаете, ще ви съобща, ние втора година от по-миналата и миналата сме на първо място по етерично масени култури. Лавандулата сме номер едно в света. Не само маслодойната роза, но и лавандулата. Така че има. Ние имаме много добра земя и когато се направи така, че да не се засажа технически изделия, а за парфюмерината и за други промишлености, за хранително вкусовата, имаме огромна палитра от билки и подправки, които биха могли да се отглежда тук, много качествени и да се изнасят на външните пазари, тогава ще има и по-голяма рентабилност, тогава ще има и по-голяма заетост в в земеделието, защото е известно, че на една оранжерия, примерно 10 декара, трябва да има примерно минимум 20-25 човека работници. А за декар, за 1000 декара, той може да се работи до 3 човека. Е, къде са поставки? Ако се сажда с житой, да, вече ми, да. Така че с тази модерна техника биха могли да си обработват не 1000, ами 5000 декара. С подходяща техника те вече обновиха парка си земеделските производители. Така че е нужно да им се обърне внимание и ако трябва да се наложи като мерка, като искаш финансиране за едното, направи и другото, за да има създаване на заетост. Защото иначе това води да си купуват Поршета, джипове, хамари, тук имаме в областта и други такиви, което е хубаво. Ама другите, където не са ангажирани в това, а печалбата няма да бъде по-малка, ще бъде в пъти по-голяма. Защото един килограм краставици не може да сравни с един килограм жито или царевица на себестойност. И с в едно изречение казано, оптимист ли сте за развитието? Винаги съм бил непоправим оптимист и смятам, че се получат нещата. Още повече, че има добрата воля. И както се вижда, написано и разписано в програмата и смятам, че няма да стане отведнъж. Няма да отстъпите от тази програма. Няма да отстъпваме от тази позиция. Не, това е категорично и ясно. Показахме го и в предишното правителство, че си спазваме оговорките. Много ви благодаря за това участие в това предаване. Казахте няколко доста интересни неща. Дано да се случат с молбата, когато започнат да се случват и с всичкото това, и с свободна безмитна зона, и с интермодалния терминал, и с изграждането, дай Боже, на... Само не се доизказах за приемната. Слушам. Ние в скоро време ще сменяме офиса, прекратили сме договора до края на месец, ще има нов адрес. Иначе си провеждам всеки понеделник приемни дни и днес имах трима човека по различни проблеми, двама по телефона, така че намирам винаги време. Аз пътувам почти винаги съм в събота тук, традиционно на пазара да обиколим, да се видим с хората не само от града и от региона. Права и възможното да се срещам и в моя така целия подопечен район Монтана и Враца на отиване и навръщане си провеждам по няколко срещи, така че винаги отделям време, защото Знае ли се къде ще бъде новия офис? Не, все още не сме уточнили. Очаквам решение на кмета на общината, защото то държавни няма. Има някои общински, но просто имаме така едни
неочаквано за мен тежки преговори за нещо, което ни се полага по закон. Дано се оправят. Аз смятам, нещата. Че се оправят нещата. Още веднъж ви благодаря за този разговор и очаквам информация от вас, когато нещата... Всичко, нека да се получат нещата и да потръгна... Когато започна да се получат. Намотава кълбото, тогава вече ще има информация. Благодаря още веднъж и ви желая успех. Всичко хубаво и приятна вечер. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което гост ни беше народният представител от Обединени патриоти, господин Росен Живков. Повторението на това предаване можете да гледате утре от 12.30 часа, а пълният му видеозапис ще бъде качен малко по-късно и в сайта 44paralel.com. Сега ви желая една хубава, приятна и спокойна вечер.